От България до Германия само спи петака. И само казвам, спирайте пикая. Дамян казва на Зис, берите му трама. А пак Пеци казвам, не мога да спирам, че няма време, закъсняваме, закъсняваме. Бабам. Само сто на газ, от време на време спираме по бензиностанциите. Само се видя Лазар специално. А, Макдоналдс, ау! Вие сте много важни. Петака черпи. Добре. На всеки Макдоналдс спираме. И пак продължаваме. Германците, германците. Дойчланд, Дойчланд. Айде, Росене! Deutschland, Deutschland, Belgia, Paris. Stiga brat mi, če se izvori. Zibam si pasporta i gaskam aeroporta. Zibam si pasporta i gaskam aeroporta. Ajde, peci, čaj! Продължава на Яко Доламал с баритоните. Давайте, момчета! Ари, чачко!